Ако се нуждаете от компютър или периферия, посетете GIMAS.BG. Използвайте промокод MCBG за 5% отстъпка. Здравейте хора, аз съм NGRABG и добре дошли в PUBG или Player Unknown's Battleground. Като цяло, тази игра е най-известната Battle Royale игра. Може би почти всички я знаят. Предполагам, че я знаете. Имал съм и друг клип на играта. Т.е. записи от стрим. И като цяло, благодарение на Доктор Срейс отново, имам възможността да играя тази игра. Благодаря ти, докторе, за даването за този клип и за няколко стрима на играта. Така, в момента играем на новата карта, между другото, която е някаква пустинна карта, която е много хубава и е по-хубава, мисля, че от оригиналната, по-небъгава. Доколкото знам, оригиналната първоначално имаше много бъгове. В момента може тия бъгове да са оправени. Но като цяло, играта е доста хубава направена. Не съм гледал дори клипове на играта. И когато влезнах за първи път, се оказа, че имаше 60 000 апдейти, които аз не знаех, че ги имаше. И като цяло, малко се позарибих отново да играя играта. Затова, между другото, ако ви хареса, оставете един лайк и напишете коментар, искам още, така ще разбера дали ви харесва и може би ще си я взема до края на годината. Като цяло, понеже играта не е безплатна, не ме питайте в коментарите дали играта е безплатна, играта не е безплатна. Така че да, сега. Нека видим какво можем да направим. Колкото виждам, тук няма никакви предмети, текстурите едва зареждат. Просто играта не е изобщо оптимизирана и това не е много яко, ама все пак е нова и да, малко е сложно да оптимизират такава игра. Да. Тук има пистолетче. Окей, 45 калибър. И сериозно ли не работи с 45 калибър? Това работи с 9 мм. Измамници гадни. Срама, няма тей. Добре, чакайте да видим. Нямам патрони. Тук са много, бе. Тук бяха двама човека. Ами аз си отивам. Тима, как ме прецакаха с тия патрони? Патрони ме убият в гръб, защото лошо. Там арбалет отгоре. Тук в този град трябва да има някакви яки неща. Сигурен съм, я да погледнем. Леко. Ай. А така. Окей, чакайте се. Емка. Подай насам. Аре сам явате, бе. Скръбове. Така, това са 9 мл. А не. Това са 7,62. Това работеше за калашника, принципно. Добре. И за снайперите. Значи тук може би е възможно да има и снайпер. Но едва ли. Понеже не намирам. Но може и да има, сега ще видим. Има помпа. Раница. Патрони за помпата. Нека презаредиме помпичката. Тук не съм бил. Тук е изхода. Окей. Чекайте, тук отгоре мозъкче. Тук има много хубави неща. Какво си намерих? Red Dot Sight за емката. Да сложим един Red Dot Sight за емката и да я тестваме така. Комто папа. Така, правиме на Single Fire. За да ги тапваме. И да видим тук какво има. Този скок, между другото, е много готен, така както са го направили с анимацийка. Тук мога да влея през прозореца направо. I don't care. Какви някакви цайни си сложих. Олили майко. Добре, чекайте тук. Тук е барикадирано. С някакви предмети и глупости. Бандажите са много найс да ги имаме. 9 мм. Добре. Чум човек. Че да презаредиме пистолета, така за всеки случай. Тук има човек. Те дали се стрелят. Окей. Както да, аз не искам сега да се занимавам с тях. Искам да си намеря първо още патрони за пистолета. Тук имаме това нещо, което не става. Мислях си, че стане на... тук имаме по-хубавата емка. Принципно,
Така, че знаете ли какво правим? Хоп. Прави така. Штрак. Така. Оп. 5.56. То. Разреждаме тази много яка емка. Слагаме един хол сайт. И става най-яката емка ever. Окей. Добре. Тук има човек. Внимателно сега. Той от другата страна. Ето тогава аз го видях. В къщата е. Забих се в храста, вау! Оле майко. Опа. What? Yes. Ха-ха! Така, бързо бандажи. Бързо, докато някой не е убил. Трябва да му убира айтъмите. То ще има много хубави айтъми. Дай, още малко. Пенкилер си бием също, ма трябва първо да се бандажнеме. Добре. Още два. Още един. Добре, окей. И един пенкилер. Така, живи сме, всичко е под контрол, пием си хапчетата. Окей, сега да видим тук какво имаме. Имаме енергийна напитка, бандажи, медкит, ще използваме единия. Не можем, what? Бакпак, трети левел, хелмет, втори левел. Патрони, колкото искаш, калашник. Кар 98К, това е много хубав снайпер, между другото, обаче. Не знам, някак си, не. Калашник имаме. Това за какво работеше? Работа ли за това нещо, те 5.56? Те реално тия 7 не ни трябват, ама за кара не трябват. Сменяме това с кара, окей? И ако си намериме хубав скоп, ще го ползваме. Добре, ние имаме това нещо. Перфектно. Кое ни трябва? Не ни трябва това за помпата. И можем да вземем още малко патрони от тия. Готово! Окей, идеални сме. Невероятни. Сега, идеята ни е, този имаше кола. Добре, колата е окей. Колата му беше някъде забита. Ето е тука, добре. Сега, трябва много да бързам, защото бордера ме настига. И бордера трябва да скача в колата. В колата казах. Така, пикапа. В пикапа, така сега да видим. Трябва да ходим на другата страна, т.е. ето така. Имаме бъги, което е по-бързо, така че може би ще ползваме бъгито. Да, ще ползваме бъгито. Качваме се в бъгито и газ. Насам. Окей, минаваме този град. Без да ни по... Тия храсти са нереални, разбирате ли? Днес 60 пъти ще отида в храста. От тук не можем да минем. Обаче трябва да бързаме, защото бордера не настига. А това изобщо не ми харесва. Понеже аз имам много голяма фобия от бордери. Може би, които са били на стрима, ще знаят за какво става на въпрос. Така. Тиме към сейф зоната. Какво става? Защо така? Пука на моя гумата ли? Какво става? What? Много да... Така, добре. Всичко е под контрол, можем да включим и на first person, но... На търт ми е по-удобно да оглеждаме. 40 човека оставаме. Окей, това е окей. Гордо. Ако намериме 8 хикс сколп. Жив съм. Всичко е наред. Аз съм си перфектен. Добре съм си. Много добре. Сега имам чувство, че му... Някой ме цели. Де е тоя някой, който ме целише, а?
Добре, все в зоната сме, така. Спокойствие, сега искам да отида към ето град е тука. Малко по-близко до него, всъщност. Не напълно там. Майко, какво става, стига? Ой, това бъги. Това бъги е много бързо, но е много гадно. За каране, понеже мога да... Може да ме убие всеки момент. Но аз съм най-добрият шофьор и да. Никой не трябва... Никой да ми дава книжка. Така, бяга. Сега, искам да се кача тук и да стоя в този мотел. Това, стоим е тук точно. Е така, зад вратата. Пускаме си един бандаж да имаме. И то като се замисля, няма смисъл от бандаж. First aid kit. Един бандаж ще ни стигне работата перфектно. Пиеме една енергийна напитка. На карат ще ни е много трудно. Чакайте да го презаредиме за всеки случай, какво ще кажете? Аре, имаме 210 патрона. Тук имаме още патрони за М-ката дори. Смятайте с какво стана просто. Тук имаме още патрони за М-ката. Майко мила. Окей. Тук имаме още патрони за снайпера дори. Подай насам. Not enough space. Трети лева раница и ми казва, че нямам достатъчно място. Добре. Може би ми трябва някаква нереална раница, за да поддържам тия патрони. Се, искам да си намеря много хубав скоп. Едва ли, но може, напълно възможно е да си намеря скоп. Който да ми върши перфектна работа. Тук този пистолет е малко по... Той е същия, не в момента. Малко ми приличат на различни на картинката, но не е нормалните, това е друг въпрос. Черна риска е окей да имаме, нямаме се още това, о, това го имаме, окей. Добре, внимателно, защото чувам хора. А това не ми харесва. Знам кое работи с 45 калибър, нека ги махнем. Така да видим тук. Няма нищо, по-тихичко. Добре, тук е възможно да има някои неща. Има раница, има патрони. Това... И нямаме място, бе. О! Това нещо е за нашата М-ка. По-хубав грип. О, и това нещо е за нашата М-ка. Да, ето. Flash Hider. Това също. Това вече го имаме. Смол граната. Що не смол граната? Добре, че това не е в мене. И по-хубаво, че не е в мене. Така, мисля, че трябва да бягам към сейф зоната. Ей сега. Само да отгледаме, тук имаме тиган. Тиган в тази игра е мега опето. Може би много хора знаят. О! 2х скоп. Ей, това търсих. Горе-долу това търсих. Не точно това, но може и 8х. Трябва да бъде малко по-добре. Значи по покривите търсиме скопове. Окей, разбрах. Покривите търсиме скопове. Сега време е да си вземем багито е сега. И да бягаме. Знам как ще се кача. Има ли някакъв начин да се кача отгоре на покрива на тая бензиностанция? Възможно ли? Възможно е, всичко е възможно. Чум човек. Интересно. Да, нека отиваме към бордера, защото идва товато и не ми харесва. Имаме една минута все пак. Тая една минута е напълно достатъчна да се приготвим. Искам да тествам скопа, не е толкова зле, обаче не вижда до никъде. И това не ми харесва, понеже този снайпер е божествен. Само да спомена. Така, отиваме към пътя, към сейф зоната отиваме. Така. Видим дали ще стане номера, дано никой няма да не си спрече сега, понеже чух човек някакъв... Да, естествено. Това как да не нацелят. Нещо обаче не им се получава много. Добре, че това зад мен е ме пази. Идеално. Така, то човек там, ако се обърна, ще го убия, ама е... Не е добра идея. Сега. Имаме, ето в сезоната сме. Тук много ми е интересно, има ли някой? Това няма никой, отиваме си. Този джип, защото беше оставен супер странно тук и така. Добре, да видим.
да видим какво можем да направим. Примерно идея е да скачим тук отгоре. Но 100% ще има човек в тия църкви, така че... това е гробището. Да, тук винаги има хора. Спираме тук и чакаме. Енергийна напитка ще ни помогне. Така. Видим сега. Можем да намерим пак скоп. Това е много добра, много добре, ако намерим някакъв скоп. Мато тук е претършувано, но не знам какво. И никакъв шанс просто. Чувам тропане от друг човек. И стреляне даже. Тук е някаква дупка. Някой изкачва през това прозорец. Тук няма прозорци. То почти никой за една няма от тук. Камуфлажни. Такова е окей да имаме. Какво е? Combat Pants. Добре. Искам да видя в главната църква какво има. Това тук е някаква по-малка. Тази църква какво ли ще има, не знам. Сега ще видим. Дано не си намеря смъртта там. Ми, не виждам никой. Нито пък чувам. Има салдов. Окей. Тук се едно никой нямало. Не са убирали почти нищо. Колко салдов е остават тук и... патрони на пистолети, пистолети, брони. Все едно никой нямало наистина. Това е много, много странно. Това място е много принципно опнато. Иви обувки. Още бандажи. Едно бандажи не ми трябва толкова. Но... няма проблеми. Взимам каквото ми се дава. Така. Тук дали ще има нещо? Пред отсайд, не. Пак много странно, наистина. Никой няма тук. Отиваме към гробищата. Какво човек ли? Това е стълб. Уау. Или кръслик, стълб ли? Какво е точно, не може да разбера. Е, там са гробищата, не знам дали е добра идея да отида. Ай, ще трябва да бягаме. Добре, окей, няма да ходим никъде. 22 човека сме. Отиваме да вземем бъгито и бягаме, понеже бордера е до нас, буквално зад нас е. Буквално. Нали, виждате го на картата, предполагам долу. Така, отиваме да взема бъгито и изчезваме веднага от тук. Къде ни е бъгито? Всяко бъгито го няма и ще поудея. Ай, там е окей. Там е. Всичко е наред. Човек, кола по-точно. Да не спира някъде близко. Добре, окей, той си отива по пътя. Ние след него ще ходим. И ако се засечем, не е яко, ама ще пробваме. Аре, let's go. Пак стрелят, стига съм... трябва да карам кола и всичко стреля по мене, да му се не види. Тук не имам от цели. Много е надалеч от мене, забелязах. Ся. Имаме... по-леко, по-леко, лекичко, моля, моля, лекичко. Чувам самолет. Тоя склада спря там, нали? Да, мисля, че тоя спря там и сега ще ме изчака. Лежи ме е видял. Това не е яко. Добре, нека отидем към сейф зоната, то ще го пропуснем тук. Сейф зоната е на тук, така че... ай, камък! Добре, окей, успяхме да... да подминем камъка. Добре, сега, спокойно. Всичко е под пълен контрол. В сейф зоната сме, само да не се появи една червена зона тук, че ще стане много лошо. Неже предчувствам, че тук се появи червена зона. В тази ферма много, много не ми харесва да стоя. Понеже тук са ме убивали доста пъти, от незнайно къде. Ай, помислиш, че някой пада с парашут. А то това е бот дропа. Така да откачиме тази ограда, че не ме кейф нещо. Сега, отиваме към дропа, но много внимателно. Това е идеята, много, много внимателно. Дропа пада... ей, там падна някъде. А той има хора тук, така че не е добра идея да взимаме дропа. Въпреки, че може да намериме 8 хикс колп. Тук съм много на кръстопът. Много е сложно в момента. Добре, знаете ли какво ще направим? Ще отидем и тук, в голямата къща.
Има в тази голямата къща. Ой, по-леко е. Вау, така, добре. Сега, дано няма никой тука, ще е много яко, ако няма. Маде как ме стресна това. Тъм теко товато. Трабата. Трябва да се извикат водопроводчик. Очевидно. Аре бе, качи се тук отгоре. Нищо няма, окей. Okay. Нека пробваме бавно-бавно, но славно да се придвижим към airdrop-а. Който някъде тук падна, между другото. Аз не го виждам, но някъде тук падна със сигурност. Убеден съм в това. 18 човека оставаме. Това не е много зле. Но и не съм единствен с горе-долу добри предмети. 100% ще има снайперисти по-добри от мене. По-хубе скопове. Иначе това оръжие, което имам за снайпер, е много добро. Но нямам скоп. Тук, ако намеря скоп, ще се гръмна. Или ще ма гръмнат. Но дано намеря тук скоп. Виждам, че никой не е бил тук. Ей, всичко е възможно. Така. Ноп. Няма тук скоп. Нека вкъм тука. Много шум дигам, ама. I don't care. О, още патрон е за това, добре. Ай. Оста. Добре, как ти е. Never mind. Има твърде много патрони. Това ще намерим скоп, ама... Не губи надежда. Не губим никаква надежда. Бордера е буквално в нас. И тук се бием. Знаете ли, аз оцелих правилното село, в което ще бием. Окей. Okay. Кажи ми, че няма никой тук. Има много патрони. Нямаме място за трети лева раница. Мисля, че ще трябва... Не знам как се махат тези. Ще взема толкова, примерно. Али толкова. И това е, вече имаме място. И ще махнем тези, понеже мисля, че 100 патрона са достатъчни. Да, предполагам, че 100 патрона са достатъчни за един снайпер. Така. М-ката си е М-ката, окей. М-ката ми е най-важно да има малко патрони поне. Добре, сега. Има място, освободихме се. Но няма, за жалост, скоп, което е проблем. Сега, понеже тук е кръга, оставаме 15 човека, много трябва да внимавам и да стоя тук. Докато бордера не се изнесе. Вече стрелят там. Аз ще стоя просто в тази къщичка и ще чакам. Между другото, това е добра идея. Чум човек. Това някъде го ползвам, освен тук. Че го помня тук. Стрелят се много близко до мене. Искам да издам много звуци, ама... Няма как. Има човек, сигурен съм. Или поне го чувам до някаква степен. Оп, кола има там. Добре. Стоим мирно да видим къде е следващия поинт. О, ние сме буквално на него. Добре, можем да стоим тук много. Че стоим тук една минута. На 15 секунди изчезваме от тук. За момента не съм видял никой, което е много найс. Доста найс е. Този човек дори не е разбрал, че аз съм близко. Така че тръгваме сега след на 15 секунди. Добре, тръгваме даже на 20. Малко по-внимателно обаче. Не малко, а много по-внимателно. Прекалено много по-внимателно. Тук имам чувство, че някой има.
Имало е, поне. Добре, сега много, много, много внимателно стоим така и влизаме в бордера. Близко, е така, добре, перфектно. Така, и ще се крием зад някое дърво, освен ако не убият в гръб. Но, едва ли. Не вярвам. Така, сега. Тук много ми се струва, че... Позади, една плюнка живот. Той ще умре. Къде е това, бе? Не, чакайте. Някъде тук е. Перфектно, така. Удърваме един бандаж. Идват още. Ей, как чака, как чака само. Добре, чуна и много се издаде. То много ме издаде там. Как не го бих по-рано. Добре. Окей, пети е много добре. You made it to top 10, което е окей. Топ 10 сме. Перфектно е, като за първа игра от вчера. да, надявам се този клип да ви е харесал. Ако искате още от тази игра, не забравяйте да оставите лайк. Ако искате още клипа, абонирайте за мене. Чао, чао и следващият клип.